Кинопрожекцията ще се състои на 16 юни от 14 часа в зала 2 на центъра по проект Младежки център Добрич. Вашето утре, финансиран по програма Деца и младежи в риск на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Филмът е по сценарии на Станислав Дончев и Васил Мавриков. Режисьор е Станислав Дончев. Актьорският състав прилива от познати от киното, телевизионния екран и светския живот лица. Васко Мавриков, Евгений Будинов, Мариан Валев, Диана Любенова, Башар Рахал, Стойко Паев и други. Тримата пишман детективи от Корпус за бързо реагиране, Васко, Гецата и Боредо, са насреща за всякакви шантави задачи. За тях всеки случай е еднакво важен. Разполагащи с миниван, с блестящ ум, удивителна смелост и олимпийска бързина, тримата разгадават с достоинство всяка ситуация. Този случай е сериозен и ще представлява голям интерес за полицията и прокуратурата. Повечето казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, дефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак, всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint.